Здравейте и добре дошли в БГ версия по БНТ 1 и БНТ HD, където най-добрата българска музика звучи в неочаквано добри версии. Аз съм Влади Зомбори и започвам директно с представянето на специалният ни гост днес. Участието й в БГ версия е задължително след огромната радост и гордост, която тя ни донесе с рекордния си успех на Евровизия. Повечето от нас я познават от дете. Тя е едно от най-популярните лица на българската музика, а сцената е мястото, където тя се чувства най-добре. Перфектна във всяко отношение, тя, заедно с момичетата от Латида и нашите музиканти, създадоха неочаквано добри версии. Аплодисменти за Поли Генова! Поли, здравей! Здрасти! Искам за начало да ми изпееш малко от първата си песен „Жаба жаборана“. Може ли? Само за мен, моля. Да, а тя започва така. Жаба жаборана, 100 мушици хвана, бързо на брега ги струпа, с готви вкусна супа. Супер! Супер! И така ли започна всичко? Кой те откри за сцената теб? Я ми кажи на 2-3. Кой откри твоя талант? Дамата се казва Виктория Михайлова Финци, все още работи с нас в Бомбон. Тя беше моя преподавател в Алианса по английски. Имахме музика, учихме някакви неща. И тя беше казала, беше посъветвала родителите ми, че имам потенциал и че съм музикална, че имам слух, да ме заведат да се занимавам професионално. И така започнало всичко. Така. Да. То на шега. Абсолютно. Супер. Имаш ли спомени около някаква твоя първа изява така на сцена, нещо, което си запомнила така? От първите ти неща? Спомням си първите концерти, спомням си, че пеех някаква песен за едно чадърче и трябваше непрекъснато да излизам, като пеех тази песен, трябваше задължително с чадъра да съм на сцената. Обаче, понеже в едната ръка трябва да държиш микрофон, другата чадър, беше доста сложно. Нали, за 4 годишна попе. Някакси, това си го спомням. Спомням си, че ми беше най-приятно, когато бях с групата на сцената. Тоест, но най-интересното е, че винаги се случваше така, че ме избираха да пея соло партии и да излизам отпред. А пък аз много си харесвах да съм си с останалите, нали? И малко по малко, много интересно. Аз бях най-малката от всички и въпреки всичко така се случва. Поли, кажи, кое е първото парче, което ще чуем? Казва се 1, 2, 3 и е едно от най-шантавите парчета, които някога съм записвала и съм правила. Спомням си с продуцента ми Рози Караславова, когато за първи път чухме демото на песента. Музиката и текста са на Жени Джамбазова. Тя е много интересен артист, който има невероятно въображение. И веднага ни хареса припева, в който се броеше до обезпир. И така и неусетно в последствие тя стана много популярна заради една реклама, която се въртеше много време по телевизията. Обаче интересно е, че тази песен продължава да има живот след толкова време, а децата я обожават. Защото броят винаги с мен, особено когато сме на такива големи сцени открити.
и две, и три, и четири, и пет. Обичам само те. Ти всъщност с Лати да работиш. Да. Така, доста. Те ли са сега зад гърба ти? Те ли са твоята група? Така? И не само сега, през всичките През години. В смисъл, ние се познаваме повече от 20 години. Освен, че сме много близки и сме най-добри приятелки, ние сме си буквално в второто си семейство. Някакси е супер да знаеш, че можеш да разчиташ на приятелите си и на сцената. Това е най-хубавото нещо, което може да се случи на един артист. Да знае, че може да има пълно доверие на екипа си. Когато имаш някакъв труден момент, обръщаш ли се към тях чисто приятелски, за подкрепа, за утеха? Много често. Много често те са мои съветници, мои критици. Много сериозно ме критикуват. Защо направи това, защо да направи това? Но приятелите са за това, за да си помагат, да са заедно не само в хубавите моменти, но и в трудните. И те са точно това, истински приятели. А като каза трудни моменти, имало ли момент, в който си искала да се откажеш и си била жестоко разочарована от нещо? Да, имала съм такива моменти, в които съм се чудила има ли смисъл да продължавам, ще се случи ли нещо различно, ще се променят ли нещата, ще мога ли да успея да се преборя, за да постигна всички мечти, които имам. Обаче, понеже аз съм малко идеалист човек първо, второ съм позитивно настроена и знам, че така се справя човек с трудностите. Просто с много позитивна енергия и с вяра. С вяра в това, което най-много обича. Аз най-много обичам да правя музика и да пея. Да. Следващото парче, летен хит. Да, летният хит от 2013 година. Това са моите гости всъщност, Латида. Ако не сте разбрали, всеки си кани гости в това предаване. За мен беше важно най-добрите ми приятели да са с мен и да направим парчето, което толкова сме му се кефили, толкова сме се забавлявали, докато снимаме видеото, просто не можеш да си представиш. От циганското гето в Бълчик, бяхме снигали на една каравана и всички минаваха, какво, може ли да се снимам и аз, нали? През штурия купон, който си заформихме на края на плажа, през нощта с едни факли, едни пироефекти, беше много яко, наистина. Много настроение. Тази песен дава страшно много настроение. Супер. Мирише ли ти на море? Любовни звезди небе. Айде де, помни веднъж да пробваме. Ти пука кога къде. Омръзнаха хотелите. Дай да палите. Вижте колко е яко да ходиш бос и да спиш на земята, без да ти пука. Как изглеждаш без грими перука. Е лятото ви започва от тука. Солени дни или нощи ще бъде само гащи. Смен ли си, смен бъди, бягай към плажа рести. Солени дни или нощи ще бъде само гащи. Смен ли си, смен бъди, не помниш нищо от снощи. Не светеш или те е срам, майта голяма. Палатка да си носи срам. Си лелеска хората. Как с какво? С кола настопили с глас. Без куфар, даже без багаж. Защото вижте колко е яко да ходиш бос и да спиш на земята, без да ти пука. Как изглеждаш без грими перука. Е лятото ви започва от тука. Бега да си я. Солени дни или нощи ще
водим този разговор. Кои са моментите, в които се чувстваш щастлива и сега щастлива ли си от това, което се случва с теб? Много съм щастлива. Много съм щастлива и усещам, че това, което изпитвам, тази емоция, ще се... буквално ще се изстреля и ще ми помогне нататък да продължавам, защото това енергията, която съм генерирала в момента, заради вниманието на всички, нали, заради подкрепата на цяла България и не само всички българи, които живяха в чужбина, и въобще всички, които харесаха песента и ни подкрепиха, акумулира невероятна сила в мене. И аз съм още по-уверена, отколкото съм била. Никога всъщност не съм била толкова уверена. Което е много странно. Аз с това съм се борила много години, защото съм човек, който е много самокритичен и много се съмнявам, непрекъснато. Първо взимам решения, в последствие започвам сега това ли беше ли правилно, така ли трябва да бъде, всъщност добре ли съм се справила, аз въобще какво правя. Нали? Което е нормално, всеки, нали, човек, който е интелигентен и знае какво означава високо качество, нали, трудолюбие и така нататък, иска да се усъвършенства непрекъснато, но винаги нещо ми липсваше през годините. То беше да се чувствам наистина да знам коя съм и да съм уверена заради това, което съм постигнала. И мисля, че от тук нататък това беше повратният момент, в който аз наистина повярвах в себе си. Беше ми много нужно. И то се случи. Кое е следващото парче? Следващото парче се казва "На инат". Едно много силно парче, с много енергия. Тази песен, каквото и да се случва, където и да изпълнявам, в каквото и емоционално и физическо състояние да съм, ми дава неограничено количество сила. Не мога да го опиша. И усещам как аз я акумулирам и я предавам на хората. И те се връщат обратно. Просто няма грешка. И няма случай, в който това да не се е случило. Да. Невероятна песен. Просто това, което сме вложили вътре в текста и в музиката, аз съм с автор също, до ден днешен просто те отвява на секундата. И наистина те зарежда. А тук в такава ударна версия ли ще чуем? Естествено. В ударна версия с музиканти като Борчето и другите. Просто няма начин да не го удариме с цялата сила. Ще намери сила в мен, колко мога да постигна. Няма
всеки ден. Има хора като теб и мен, ще останем на инат се борим, от кой зависи да оттеглим. Знам, ще намери сила в мен и далеко да стигне на инат, на инат. Знам, силата ще бъде с теб, колко може да постигне, колко може да постигне. Той е там, или там, той е там. Сила, смелостта, върви напред. Той е там. Знам, ще намери сила в мен и далеко да достигне на инат свету. Знам, силата ще бъде с теб, колко може да постигне, колко може да постигне. Виждам и върви съм, да се борим с тези знай, колко може да постигне, дали не може да постигне. Цялата тази светлина на прожекторите, вниманието на хората, това пречи ли те по някакъв начин на личния живот? Ти рядко говориш за личния си живот. Цялото това внимание, има ли напрежение, освен на радостта и позитивизма от цялото нещо, има ли напрежение? То в момента няма много личен живот, ако трябва да съм честна, защото липсата на време и на енергия, която, нали, да просто да имам такава, за да мога да обръщам внимание на друг човек, в момента буквално липсва. Така че... Теб липсва ли ти? Липсва ми понякога, Човек да. до теб. Разбира се, като нормално човешко същество, аз имам нужда от топлина, нали, разбиране и някакси... Дори просто да се облегнеш, някой да те прегърне. Прегръдката е много силно нещо. Много силно нещо, хората много подценяват. Мислят си, че целувката е по-силна, не е вярно. Прегръдката дава много повече, защото хората си обменят енергията в някакъв аспект. И така, липсва ми понякога да се прибера, да има, нали, с кой да си поговоря, не да си говоря сама с зайка. В смисъл, такива неща нормални. Но то се случва, всичко се случва малко по малко. Аз вярвам, че когато трябва, то ще стане. Разбира се. Всичко останало е... Не трябва да се насилват нещата. Нищо, нали, народът не случайно е казал. Насила хубост не става. Точно така. Добре, кажи ни какво да очакваме от теб за напред в най-скоро бъдеще. Много интересни неща. Имахме и продължаваме да имаме много предложения за колаборации с артисти от различни страни. Искат да правят и влог за Crime на различни езици. Да кажем на френски, на иврит, на гръцки. И продължават да пристигат такива реквести, които са отправени от цяла Европа, не само, но и от целия свят. Аз смятам, че това е началото на тази пътека, която аз за толкова много съм си мечтала да тръгна по нея. Тоест да излезем малко от границите тук, малко да се почувстваме и ние... Интернационални артисти. Ами да, защото има нужда. Поне един човек трябва да повлече цялото това нещо, защото аз съм сигурна, че има още много, много хора, които заслужават да получат това внимание и тези условия за работа. Защото те са невероятни. И това, което е моята мисия, и аз така я усещам, не е само да успея аз самата лично за себе си, но аз смятам, че този успех няма да е само мой. Той ще бъде на всички, не само от национална гледна точка, ми заради това, че е много по-лесно, когато някакси, особено и страната ни ще има лоби и ще ни разпознават повече. За останалите, за младите след това ще бъде доста по-лесно. Това е моята... По-тъпкан път все пак. Точно така. Да трябва да се минава много и много през всичко. Именно и това е моята задача. И някакси да вдъхвам вяра на всеки, който се чуди, аз ще мога ли да успея, има ли смисъл да се занимавам с това.
има страшно много хора, които, за съжаление, които в България, мои колеги дори, които спират да се занимават с музика заради трудностите и всичко останало. И на мен ми се иска и заради тях, и заради тези, които тепърва ще се занимават с музика, да оставим една истинска сериозна следа след себе си, която да отвори вратите на много хора. Пожелавам целия успех и късмет за това твое начинание. Това е абсолютно благородно. Благодаря ти. Да, благодаря ти. Следващото парче се казва "Две". Разкажи ни малко повече за него. "Две" отново е дело на Жени Джамбазова, и музиката, и текста. Много красива мелодия с много интересен текст. Текстът звучи буквално, ако се чете, е много странен, но всъщност има много вътре, има много дълбок смисъл. И си спомням, че когато го записахме, се чудихме какво да представлява видеоклипа, благодарение на режисьора Евгений Тодоров, който имаше много готина идея. И измислихме и въобще решихме като цяло да посветим песента на една кауза, която е много сериозна и изискваше внимание на повече хора, именно борбата на децата с онкохематологични заболявания. Искахме да покажем през очите на едно дете какво се случва в живота, когато нещо такова те пречупи, когато близкият ти човек до теб пострада, как една подкрепа може да е толкова важна, как каквото и да се случи, любовта, приятелството винаги остава. И искахме да я подарим наистина на децата тази песен. Скри
Сега отиваме към една друга тема, темата за Евровизия. Спомняш ли си първият път, когато излезе там и каква е разликата от тогава и сега, последното ти участие там? Спомням си, разбира се, всичко си спомням. То е много ясно в съзнанието ми, защото това са най-значимите събития за мен в кариерата ми до момента. Просто тези сцени, те са невероятни, са огромни, с изключителни екипи, които работят там. Нещо, което всеки един артист си мечтае да му се случи, наистина да бъде настъпи на една световна сцена, да работи на толкова високо ниво. И си спомням си първия път, като излязах сега на сцената в Швеция, в Стокхолм. Толкова ми се размекнаха краката, че трябваше да седна нея ми и да легна. Направо легнах. И всички се почудиха какво се случва, нали? Защото излиза някакво момиче и вместо, нали, да седне, да разгледа сцената, просто излезе и легна. Но аз просто нищо повече не можех да направя. Исках да се успокоя малко, да подишам и някакси да се опитам да направя сцената мое място. Това съм научила през годините, особено последните 5, които бяха изключително интензивни за това, което се случваше непрекъснато, целият опит, който натрупах. Просто ме научи, че за да мога да се чувствам добре на сцената, аз трябва да я направя свой дом. И тя трябва да ми принадлежи. Това е много хубаво. Сцената да направи свой дом, това е много трябва красиво. Да се чувстваш все едно си вкъщи. Да. Как усещаш енергията от успеха и това, че прослави България? Как се чувстваш? Цялата тази обич на хората към теб, усещаш ли го? Усещам го и е прекрасно. Те всички толкова много ми се радват. Прегръщат ме, в очите им виждаме нещо наистина безценно. Една топлина, която направо ме залива. И много е хубаво. Много е, просто не знам как трябва да благодаря, какво трябва да кажа на хората, за да наистина да разберат, че аз го оценявам. Просто всичко това нещо е за мен голямо благословие, наистина. Аз лично много се радвам от тебе. Има и нещо, за което благородно ти завиждам. Пя на една сцена, на сцената, която пя Джастин Тимбърлейк, и аз с него. Какво усещането си до такава мега звезда някакси? Ами в първият момент, когато той изкочи буквално на 2-3 метра от нас и ти просто не знаеш какво да направиш, нали? Особено когато си толкова голям почитател, нали, фен и наистина този човек го слушаш от години и той излиза и ти просто дъхът ти спира. Не знаеш какво да направиш. Аз обикновено се впечатлявам трудно от артисти, които, нали, виждам, но направо ти казвам, че ми спря ми дъха и само гледаш и аз не можех да мръдна. Гипсиран си, да, просто си гипсиран, разбираш ли. А той започна да говори и в момента, в който, нали, се обърна и към нас, към останалите участници, нали, отправи ни послания и такива неща, и всъщност усетихме, че той е много топъл човек с много хубава енергия. Това, което сме гледали по видеята, това, което сме го гледали като нормален човек по интервютата. Абсолютно земен. Да, много земен и много истински. Ето, ако това не е ключа към сърцата на хората, да си истински, да си искрен с тях. Да, прав си, абсолютно си прав. Това е разковничето. Следващото парче е именно парчето, което ти донесе успеха на Евровизия. Кажи ни повече за него. И в Love Was a Crime много, много лично парче за мен. Защото от първи момент, в който го чух, и в първи момент, в който въобще измислихме и припева, и текста на български, направо ни вдигна във въздуха. Тоест, ние танцувахме всички, записвайки още в студиото. И аз още тогава знаех, че тази песен има сериозно бъдеще. И заради еуфорията, която се създава около него, със сигурност ще има успех. Разбира се, не съм си представила докъде ще стигаме, не съм планирала нито места, класиране и така нататък. Аз не съм такъв човек, не обичам, нямам състезателен дух. Но силно вярвах в това какво ще направим на сцената и благодарение на Латида, Боло и Сезар, които бяха с мен, направо се изкефихме максимално и сега ще видите каква обаче интересна версия сме подготвили за първи път и в Love Was a Crime в акустичен вариант.
and run like never. If love was a crime, then we would be criminals, locked up for life. But I'll do the time. If love was a crime, then we would work miracles high above the ground. They will never break us down. Nein, die Luft, nein, die Luft, nein, die Luft. They will never break us down. Nein, die Luft, nein, die Luft, nein, die Luft. They will never break us down. Never mind, we're alright. Our love thing on the right. So we change for better. Unafraid, never fade. When it's dark, we illuminate. Here we rise together. If love was a crime, then we would be criminals, locked up for life. But I'll do the time. If love was a crime, then we would work miracles high above the ground. They will never break us down. Nein, die Luft, nein, die Luft, nein, die Luft. They will never break us down. Nein, die Luft, nein, die Luft, nein, die Luft. They will never break us Together we're untouchable. You and me against the world. Together we're invincible. Together we're untouchable. You and me against the world. Together we're invincible. They will never break us down. Nein, die Luft, nein, die Luft, nein, die Luft. They will never break us down. Nein, die Luft, nein, die Luft, nein, die Luft. They will never break us down. Together we're untouchable. You and me against the world. Together we're invincible. Nein, die Luft, together we're untouchable. You and me against the world. Together we're invincible. They will never break us down. Поли, сега много ми е важно да разбера твоя персонален БГ топ 3, който ти идва на прима виста. Първите 3 парчета, които се сещаш или си слушала напоследък. Добре. Започваме с парче, което току-що излезе. Красотата на Белослава. Изключително красив наистина клип. Не е случайно направен по много интересен начин. Белослава е Белослава и тя го затвърждава всеки път и с всеки проект, който остава след себе си. И наистина е хубаво да имаме такъв артист. Ти би ли направил нещо с нея за бъдеще? С удоволствие бих направила нещо с нея, да. Нещо лекичко, джази, груви. Да. Супер, нека го чуем. Нека го чуем. Красотата е за всички. Тя ни прави много близки. Красотата побеждава и душите ни с обич укрилява. Красотата е за всички. Тя ни прави много близки. Красотата побеждава и душите ни с обич укрилява. Току-що чухме красотата на Белослава. Кое е следващото парче, което? Искам да чуя малките неща на Прея. Обожавам го това парче. Имам невероятни спомени, когато излезе. Аз си спомням, че страшно много го слушах и в колата. Дори си спомням как съм на морето и се връщам, примерно, от някакъв нечовешки купон в 6 часа сутринта и съм сама по улицата и съм с слушалките. И помниш ли, каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Нека да го чуем! Айде! Ще казвам ли, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си върви, докато времето ни държи за ръце. Помниш ли, казвам ли, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори за момент опитай както ме.
Чухме едно от най-любимите ми български парчета. Сега следва едно друго мое любимо парче, което се казва "Студ не усещам" и е правено много интересен аранжимент от Борчето, нашето Борче. А парчето е на Латида. Искам да видим един много красив клип. Трите дами, които заслужават внимание. А парчето наистина е много добро. Ти усещаш ли студ? В момента не. Когато съм до теб, няма студ. О, ес! Не го чуем. Айде. Чакам пак да те видя, да разтворя криле от любов, после ти си отиваш. А дали ти за мен си готов? Чакам пак да те видя, да разтворя криле от любов, после ти си отиваш. Не, аз и ти. Студ не усещам с теб, топло горещо е. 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 От дума на дума и от песен на песен не усетихме как идва края на БГ версия. Ако сте пропуснали да гледате музикалната приказка на Поли, задължително го направете в канала ни в YouTube. А сега нека благодарим за страхотния концерт. Аплодисменти за музикантите Борислав Бояджиев, диджей Борче, Стефан Стефанов клавишни, Васил Крумов китара и разбира се на момичетата от Латида. Нямам търпение за финал да чуя една от най-големите български песни, изпълнена от Поли в една специална версия. Чао от мен! Високо, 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 високо застани. Над зависти